Община Крумовград съхраняват местната идентичност и културно наследство чрез изпълнението на проект «Съхраняване и развитие на местното културно наследство» на територията на община Крумовград по мярка 21 от Програмата за развитие на селските райони, финансирани чрез Стратегията за водено от общностите местно развитие на местна инициативна група Момчилград и Крумовград. В изпълнението на дейностите по проекта Община Крумовград организира празници на изкуството и културата, отразяващи етническото многообразие с неговата палитра от музика, песни, танци и традиционни обичаи на етносите. Проведения пленер под надслов «Крумовград – моя болка и радост» разкри в рисунки и фотографии красотата на родния край. На проведената кулинарна изложба на традиционни ястия, жителите и гостите имаха възможност да опитат различни вкусни ястия, като пататник, къпана баница, баклава, мекици и други. В събор на народното творчество под надслов «Изворът да не пресъхва» участваха местни фолклорни певчески и танцови състави, група за автентичен родопски фолклор «Изворче», клуб за народни танци «Ритмика», група за стари градски песни «Пей сърце», фолклорна група в село Егрек, група за автентичен фолклор в село Малък Девесил, женска група за автентичен фолклор в село Девесилово, женска фолклорна група и клуб за народни танци «Детелини» в село Аврен, певческа група в село Токачка, певческа и танцова група за турски песни и танци в село Поточница, младежка група за турски фолклор и танцова група в село Странджево, група за автентичен турски фолклор в село Голямо Каменяне, женска фолклорна група в село Черничево. Танцови формации «Жарава» и «Китка», група за стари градски песни «Млади сърца» и група за турски народни песни «Демет». Проведоха се и арт-занимания на децата в творчески ателиета под надслов «Да съхраним красотата на миналото». Децата изработиха накити, картини с фолклорни елементи и други с цел запознаване на младото поколение с красотата на традициите в района. За провеждането на събитията в рамките на проекта се закупиха и доставиха облекла и костюми, музикални фанфарни инструменти, осигурени бяха шатри и столове за зрителите. Достави се и се монтира арт-инсталация. Общата стойност на проекта е 49 917 лева.